Представяме ви Renault Clio Grand Tour. Практично и стилно комби, идеално за градско шофиране и семейни пътувания. Автомобилът е оборудван с 1,5 литров дизелов двигател DCI с мощност от 90 конски сили с ръчна скоростна кутия. Вътре ще откриете семпъл, но комфортен интериор с всички основни удобства. Автомобилът разполага с мултифункционален волан, инфотейнмент система с тъчскрин, навигация, USB и Bluetooth свързаност, както и климатик и круиз контрол, гарантиращи спокойствие и удобство по време на път. Моделът е оборудван с ISOFIX захвати за сигурно монтиране на детски столчета. С обем от 440 литра, багажното отделение на Clio Grand Tour е подходящо както за ежедневни нужди, така и за дълги пътувания. При сгънати задни седалки пространството се разширява значително. Под кората може да откриете и инструменти за смяна на гума. Акцент при този модел е икономичният дизелов двигател, както и просторния багажник, който е сред най-обемните в своя клас. Този, както и много други проверени и надежни предложения, ще откриете в Outlet Cars. Всички коли са технически проверени и с пълна сервизна история, а и не на последно място, възможен е безплатен тест-драйв. Очакваме ви в София и Варна на посочените адреси, а линк към обявата ще откриете в коментарите.